Здравейте всички, аз съм Зизак и днес ще ви покажа моя канал, къде да намерите се абонирате, ако искате всъщност. И така. Ето, това е моят канал, Зизак82. Вече имам 2 видеоклипа, надявам се да ги изгледате, те са доста добри. И това е всичко. Това е съобщение. Надявам се да се абонирате към мен. За сега има само 4 или 5 абоната, за които много ви благодаря. Надявам се да се видим следващия път. И аз съм Зизака и дано това съобщение да ви хареса. После го кача в YouTube и надявам се да го погледнете, да видите за какво става въпрос и да се абонирате към моя YouTube канал. Аз съм Зизака и благодаря за вашето абониране.